това предаването по Тарински лайф. Сега ще разговаряме с Диана Русинова. Да ви кажете всъщност какво направи вашата проверка, какво показва, какво се е случило. И всъщност криминалната част да я оставим, ама да отидем към това, което всъщност е предизвикало този зловещ инцидент. Значи нашата теория е, че отгоре се е спускало такси, а съответно на разрешава зелен сигнал е тръгнало да преминава. От отсрещната страна по това, което видяхме, е пристигала въпросната черна кола, която е се движила с много висока скорост, може би над 150 км в час. Била е странно с такива чеколампи, червени и сини, което според мен е абсолютно незаконно. Които са били вътре? Да, които са били вътре. Удря се е тук в центъра на кръстовището, се удря в таксито. Там черния автомобил се насочва насам. Удря се тук в този асансьор. Разцепва се на две. Оттам удря пешеходка или пешеходки. Нашата теория е, че по-скоро едната жертва, която беше намерена ето там, където са следите, всъщност е била вътре в автомобила. Това е нашата теория. Ние горещо насърчаваме разследващите органи да проверят и тази теория. Може и да грешим, но ние смятаме, че по-скоро значи, правите нещо, което всъщност е хипотеза, че подвижничката, която е била вътре в автомобила, всъщност е една от загинали. Възможно е да са били трима души в автомобила, по-вероятно, защото на задната седалка рядко хората се слагат обезопасителен колан. Точно тук се е случило самото разцепване на автомобила, следите са много видими. Ето тези двете плочки, които тук са отвърчали, които в момента след там. Там лежеше всъщност и трупа с нощи, в което е на едната от жените. Ние просто дали нормално, чиста физика, когато ударите нещо, той скърча нагоре. Няма как да се върне да, на това, ако го ударите. Енергия. Още повече имаше така достатъчно, да кажем, остатъци от различни остатъци по платното за движение, които няма как да са се озовали, ако тя е ударена тук, би отхвърчава на там или биха останали тук. Няма как, според нас поне, тази теория трябва да е проверена много внимателно. Доколкото знаем, сигналът е подаден в 23.08. Вие в колко часа бяхте тук на место происшествието? 23.30 някъде вече бяхме тук на место происшествието. Какво видяхте, защото това е неописуемо, но все пак да разкажем. Без да навлизам в детайли, имаше парчета от автомобил, от човешки тела навсякъде, имаше много кръв, съответно антифриз, масла и други течности, които са разтекли от автомобилите. Доколкото видях от тези кадри, е имало взрив на един от автомобилите, пламъци. Не, взрив. Това е оттъркането, като се е скъсал на две. Първо взрива, всички го описват като взрив, който се чуди. Това е огромна кинетична енергия. Аз затова казвам, че най-вероятно скоростта била над 150 км в час. И тази огромна кинетична енергия, която се. Не са пламъци, което се е чуло, е било като буквално като взрив. Оттъркането в асфалта и с другите различните части на автомобила, всъщност това е довело до въпросните пламъци, които се виждат, това са искрени са всъщност пламъци. Не е имало пожар. А колко всъщност са участниците в това ПТП, защото постоянно се говори и за някакъв мотоциклет? Има го, да, мотоциклета го има, навероятно са състезавали, но мотоциклетиста не е участник в пътния инцидент. Това по-скоро е адреналинско закачане на светофар. Възможно е да е това, възможно е просто човека да си е карал на нас да ни се струва така, но участниците са един автомобил таксиметров и две жертви, които са, пак казвам, или са били две пешеходки, или нашата теория, че една пешеходка и става дума за човек, който е бил в трети човек, който е бил в автомобила. За какво деяние тук става дума? Разбира се, без да влизаме в това, по което работи следствието и прокуратурата. Вижте, става дума за водач, който явно е преминал на червено, от него е предимство незаконно използвал различни полицейски уреди похвати. И похвати, и другото нещо, което е за човек с 49 наказателни постановления, 59 акта. Той не трябва да се движи по никакъв начин сред нас. Фалшива шофьорска книжка, най-вероятно фалшиви номера на автомобила, различни предмети, които са забранени от закона вътре в самия автомобил, установени поне това, което чухме до момента от официалната версия. Какво да ви кажа? Това е абсолютно недопустимо. А има ли го всъщност този момент, че може да е използвал наркотици, да е бил невменяем? Напълно възможно е. Това обаче трябва да кажат, следствените органи. Не можем, нямаме такава информация, не разполагаме. Добре, да почетем жертвите с минута мълчание.